Ами, въпросът е, защо, защо момичето, което винаги е до теб даскало, което винаги те изслушва и винаги ти помага и никога не издава твои тайни, мислиш, че може да те изостави, видеоотговор, не, не или вярваш. Ами, напоследък толкова неща ми се случиха, че в смисъл толкова много хора ме изоставиха, точно от които не съм очаквала. И те да знам, мисля си, че по едно време може да се намери по-добра приятелка от мен и мен да ме изостави, защото наистина ме изоставиха хора, на които най-много съм вярвала, иначе аз на нея вярвам страшно много. Но все пак мисля, че трябва да имаме плана от всичко, което ми се случи.